Здравейте, дами и господа! Днес ще ви покажа как да си свалите и инсталирате GTI San Andreas Multiplayer. San Andreas Multiplayer. Така. Пишете SAMP. Нека ми зареди. Така, и цъкате ето това. San Andreas Multiplayer Mod for Grand Theft Auto. Така, тук с мене са Кристиан и Илия. Ето, да говорим. Иле, кажете нещо, да. Така, цъкате и се реализит if you can find it on download page. Не сваляте страница, просто като цъкнете... Ване! Какво? Не, да намали ли звука на играта? Не пречи. Кришо! Да? И цъкате ето на това може да ви е трето и нали да пишем Mirror by San Andreas Multiplayer Team. Така, след като цъкнете, тук трябва да излезне таковата, нали, изтеглянето, което ще ви се намира, ако сте на лаптоп, като моят си на лаптоп. Ще ви се намира в локален диск. C. Да. Звънна ти по телефона. www. Download и тук. Чакайте. Ей, тук ще ви се. Да, сега да изтрете. Звънна ти телефона. Съжалявам за това, дами и господа, че ги трябва точно сега. Звънна ти по телефона. Нямам много време. Не на мен, не на мен! И нали след това пускате го. Крисо. А трябва да имате обикновената ката San Andreas, Кришо, която се тегли от звънна ти по телефона. Не мога са, бе. Замунда. Айде, бе, дигни. Каталог игри. Ти дигнеш ли? Кажи. Каталог игри. Не мога да отворя вратата. Дай газ, букучийско камионче. Кришо, Или всяки дел и аз в Майнкрафт. Така, дами и господа, Кримо! очаквайте епизоди на Майнкрафт и на San Andreas Multiplayer. Не мога да ти отварям вратата, бе. Абе, не мога да ти О, отварям. може и на тази да снимам. Мисля, може би и на Шерлок Холмс. Стронгхолд. Абе, сега не мога в Майнкрафт да влизаме. Добре, хора, малко по-тихо. О, тя не знам дали е яка, но може да е яка, не знам. О, тая е яка. Ужаси е. Така, кефи ме мене. О, тая е сигурност. Много е страшна. Играл съм я. Да. Пишете GTA San Andreas. Enter или търси просто. Така. И отивате на последната страница. И така, тук е мога, да, гледам съм ги тя тъпо морда. Кришо. Да. Кришо. И теглите, ей, той е PlayStation, али. Трябва ви обикновената GTI да... Като е сам, нали? Тук се тегли. Да, бе. Що? Нали, след като го изтеглите, го инсталирате и пускате.
нали, където си искате. След това пускате инсталацията на SAMP и където сте инсталирали GTI, слагате там и SAMP. Благодаря за гледането, дано клипът ви е харесал и друго. Очаквайте други епизоди, нали, клипове на Minecraft, такива неща. И може би ще има и клипове на SAMP. Ще има клипове на SAMP, ще има и на Minecraft. Ще има и на още игри. И благодаря за гледането. Чао, чао!